по-чир. Тихо. Даниела, Да. след всяка тренировка ли трябва да се ходи на масаж? Не точно, поне веднъж седмицата. Трябва. Ето масажиста, специалиста ще каже. Особено когато си в ръцете на... Ело. Не, майстор. Той не иска да се представи. Той се е концентрирал върху масажа. А ти не можеш да си кажеш името вече. Дами и господа, на вашите екрани Даниела Блажева и колегата, който така го е изморила с нейните мускули.